преди 30 години, на 15 януари 1992 година, тази седмица ще отбележим тази дата, България първа в света призна днешна Република Северна Македония като новосъздадена независима държава. България никога не е отричала и не отрича правото на гражданите на Република Северна Македония да се самоопределят на база на собствено самосъзнание, както и да ползват своите езици според конституцията на своята държава. В същото време България държи на пълното равноправие на македонските българи с останалите части от народи на Република Северна Македония, изрично изписани в тяхната конституция. Десетилетната политика на дискриминация на македонските българи, 120 хиляди от които са и български граждани, а с това и граждани на Европейския съюз, в последно време ескалира в открити публични атаки срещу граждани, декларирали българския си произход. Правата на македонските българи са ключов елемент от Копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз. Не могат да бъдат предмет на преговори и тяхната защита е изрично посочена в декларацията на Народното събрание от 2019 година. Участниците в консултативният съвет се обединиха около мнението, че са необходими всеобхватни, целенасочени и ресурсно осигурени действия за възстановяване на доверието и активизиране на двустранното сътрудничество в всички области от взаимен интерес. От особено значение са проектите, осигуряващи транспортна, инфраструктурна, дигитална и енергийна свързаност с акцент на коридор номер 8. Това от своя страна ще допринесе за преодоляване на застоя в отношенията между двете държави, ще даде импулс за ускоряване на преговорния процес и за устойчивото развитие и просперитет на региона. Членовете на консултативния съвет отбелязаха и постигнатото до момента в преговорния процес. В някои сфери на двустранните отношения се очертава възможност за постигане на съгласие. Решаването на отворените политически въпроси ще ускори значително напредъка във всички останали области. Участниците в Консултативния съвет за национална сигурност препотвърдиха позицията на България относно готовността на Република Албания за започване на преговорния процес за членство в Европейския съюз. Въз основа на проведените разисквания, Консултативният съвет за национална сигурност прие следните предложения към изпълнителната и законодателната власт. Първо, при провеждане на външната политика на страната, Министерският съвет да изпълнява националната позиция на България, като спазва изискванията, проистичащи от договор от 2017 година, рамковата позиция от 2019 година и декларацията на 44-то Народно събрание. Даването на съгласие за започване на преговори за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз да не се обвързва с срокове, а с постигане на реални резултати, включително, държа да подчертая, и по отношение на правата на македонските българи. Трето, изпълнителната власт да продължи да работи за отчитане на изпълнението на договора от 2017 година в преговорния процес за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз. Четвърто, изпълнителната власт да изготви и обезпечи в кадрово и финансово отношение план за действие с мерки за постигане на осезаем напредък в всички области на двустранните отношения с Република Северна Македония. Пето, изпълнителната власт да предложи на партньорите в Република Северна Македония създаването на съвместни работни групи по области в съответствие с договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество с цел активизиране на двустранните връзки. Шесто, изпълнителната власт да предприеме мерки за ускоряване изграждането на коридор номер 8 съвместно с Република Северна Македония и Република Албания като единен проект в неговата цялост – автомагистрала, ЖП линия, енергийна и дигитална свързаност. И седмо, Народното събрание да предложи на законодателния орган на Република Северна Македония
създаването на структуриран диалог между парламентарни комисии и групи за приятелство, който да засили доверието и да подпомага цялостния процес.